През този час ще продължим нашите размишления от урока в Съботното училище, който разглеждаме този важен въпрос, свързан с светилището и неговото очистване. Затова сега бих искал да започна с този важен въпрос. Справедлив ли е Бог? Ние сме убедени, че е справедлив, но много пъти сме изкушавани, както всички хора по този свят, защото в живота ни се случват толкова много неща, на които ние реално нямаме отговор. И когато се случат тези неща, един силен глас започва да звучи в нашето съзнание, в нашите мисли. И този глас казва защо? Защо, ако има Бог, ако беше справедлив, защо се случва това и това? Защо преминавам през това и преодолявам тези препятствия? И този глас крещи в съзнанието на хората от хиляди години. Той желае да отдели и да отблъсне хората от Бога. Прави всичко възможно за това. Създава обстоятелства, внушава чувства, преживявания, подмамва с най-различни изкушения. Гласът на Сатана крещи против Бога от хиляди години, за да ни убеди, че Бог не е справедлив. Почти целият свят е повярвал на тези лъжливи крясъци. За съжаление, са повярвали дори и много християни, дори и някои хора между нас. Затова тези хора са напуснали църквата, тръгнали са си от нея. Но тази лъжа няма да трае вечно. Тя си има своя край и Бог ще разкрие лъжите на Сатана в края на един така наречен Велик ден, не Велик ден от празника, който празнуваме всяка година, но един Велик ден, ден на умилостивението. Ще поговорим през този час за този ден на умилостивението. Заглавията на моята тема е Божията справедливост в деня на умилостивението. Накратко, как се стига до деня на умилостивението? В Стария завет, когато четеме за наредбите, които Бог дава, виждаме как Той нарежда всеки човек от древния Израел, когато се греши, да вземе животно за жертва и да отиде в светилището. И там да положи ръцете си на главата на жертвеното животно, да изповяда греха, който е извършил и след това със собствената си ръка да го заколи. Животното получава наказанието за греха, който е извършил човек. И така всъщност изпълнява по един символичен начин, това е символична служба, това, което е записано в Библията като един важен съществен принцип. Заплатата на греха е смърт. Така греха на човека е опростен, но той не е заличен окончателно. Чрез кръвта на животното или чрез месото, което свещеника изяжда, грехът на човека бива внасян в светилището. Този ритуал се извършва през цялата година. И тези жертвени ритуали през годината са символ на това, което Христос прави за нас. Когато се грешим, ние изповядаме греховете си с вяра в жертвата на Исус, който Библията нарича Божия агнец, който носи греха на света. Той е умрял и е понесъл наказанието за нашите грехове. С нашата вяра и изповед, нашите грехове всъщност са опростени. Но трябва да помним, че те все още не са заличени, не са премахнати напълно. Те, по подобен начин, както греховете, докато съществуваше земния храм, земното светилище, бяха внасяни в него, по подобен начин и нашите грехове, когато ги изповядаме, те са пренасени чрез кръвта и заслугите на Исус в небесното светилище. И след малко ние ще видим под каква точно форма съществуват и се намират там. Един ден в годината
е определен за деня на умилостивението в земното светилище. Тогава всичките натрупани през годината грехове, които хората са изповядвали, чрез жертвените животни са били пренасени в светилището и в този ден трябва да бъдат очистени и заличени оттам. Това става чрез така наречения ритуал на двата козела. Нека да прочетем от книгата Левит, 16 глава, и там 34 стих и след това от 7 до 10. Веднъж в годината да правите умилостивение за израелтяните поради всичките им грехове. Да вземе двата козела, свещеника, и да ги представи пред Господа до входа на шатъра за срещане. Тогава да хвърли Арон жребий за двата козела. Единия жребий за Господа и другия жребий за Азасел. В българския превод на Библията е за отпущане или за отпускане. Но в оригинала е точно тази дума Азасел. И да приведе Арон козела, на който е паднал жребия за Господа, и да го принесе в принос за грях, а да представи жив пред Господа козела, на който е паднал жребия за Азасел, за да направи върху него умилостивение и да го изпрати в пустинята за Азасел. Първият козел, който е принесен жертва, представлява Христос, който умира за нашите грехове, за да ги очисти със своята собствена кръв. Втория козел, който остава жив, служи като един вид, може да го наречем, камион за боклук. В един ритуал по отстраняване на греховете на израелтяните далеч от светилището и далеч от самия народ. Господ заповядва този ритуал и той възприема Азасел и неговия козел като източник на греховете, като един извор за греховете. И тези грехове се връщат при техния източник, при техния извор, който всъщност е Сатана. Сатана е, знаем, източника на греха в Вселената и всички грехове се връщат върху неговата глава. Тоест, както греховете от земното светилище бяха очиствани от светилището и очистени от народа, така и нашите грехове горе в небесното светилище ще бъдат заличени от него. Те ще се върнат на Сатана като техен източник. Ето как става това практически. В книгата на пророк Даниил този ритуал на очистването на светилището е свързан с един изследователен съд. Даниил 7 глава и там ще прочетем 10 и 22 стихове. Съдилището се откри и книгите се отвориха и се извърши съд за светиите на Всевишния. Тоест цялата служба в деня на умилостивението, която символично е представена чрез двата козела в земното светилище, тази служба в деня на умилостивението представлява един съд, едно разследване, в което се разглеждат делата и греховете на хората. Всички тези дела и грехове са регистрирани в небесните регистри, небесните книги. Библията говори за тези книги. И те ще бъдат отворени и разгледани, за да се определи участта на всеки. Накрая тези записи ще бъдат заличени или премахнати от небесното светилище и от небесните регистри. И тези, които са приели с вяра жертвата на Христос, ще получат оправданието и спасението. Христос е понесъл наказанието за техните грехове и те всъщност са оправдани напълно. Тези обаче, които са отхвърлили жертвата на Христос, ще получат наказанието за своите собствени дела и грехове. Защото те са отказали да се възползват от тази привилегия. Христос да вземе, да понесе наказанието за техните грехове. Следователно, те самите ще понесат наказанието за своите грехове. Или както вече споменахме, този библейски принцип, заплатата на греха е какво? Смърт. Това става ясно чрез заповедта на Бог към израелтяните. На народа е наредено трепетно да очаква и да се моли в
извършването на този ритуал в деня на умилостивението. Ето текста, който ние може да видим в Левит 16 глава, 20 и след това 30 стих. В 7-я месец на 10-я ден от месеца да смирите душите си, защото в този ден ще се направи умилостивение за вас, за да се очистите от всичките си грехове, да сте чисти пред Господа. Знаем, че в Библията, когато нещо се повтори или потрети дори, то тогава това е много важно. И този текст, тази идея за смирението, за очистването на душите в деня на умилостивението е повторен и в Левит 23 глава и там 27 до 29 стих. 10-я ден на този 7 месец да бъде ден на умилостивение. Да имате свето събрание и да смирите душите си, защото е ден на умилостивение, за да се извърши умилостивение за вас пред Господа вашия Бог. Защото всеки човек, който не се смири в този ден, ще се изтреби измежду людите си. Това предупреждение означава само едно. Ако човек не приеме умилостивението за греховете си, което се извършва в този ден, то греховете му се връщат върху самия него. Може да е принесъл жертва, която е умряла вместо него за неговия грях, но това не е достатъчно. Важно е също и отношението, което има към очистването на своя грях, заличаването на своя грях. Ако той не приеме да бъде очистен, то той няма да се възползва от очистването за греховете си. Греховете всъщност ще се върнат върху самия него и резултатът от това, както каза този библейски принцип, ще бъде смърт. Заплатата на греха е смърт. Греховете му ще го изтребят, ще го унищожат. Това означава, че ние не вярваме в това учение, което проповядват някои. Веднъж спасен, завинаги спасен. Човек може да повярва, да приеме жертвата на Исус, като Исус е понесъл наказанието за неговите грехове, но ако с живота си покаже, че не приема тази жертва, всички грехове, които той е изповядал и от които е бил очистен, реално ще се върнат върху него и ще го унищожат. Смъртта на Христос и заслугите на Христос не могат да бъдат приложени в неговия живот, защото той всъщност не ги иска. Да, той може да нарича себе си християнин, да изповядва, че е повярвал в Христос и приема заслугите на Христос, може да ги иска и да ги изповядва само на думи, тези заслуги и това спасение, което Исус предлага, но с живота си да показва, че всъщност не ги иска. И аз много обичам тази илюстрация за едно малко момченце, като това отзад, което седи на стола, че той отива при баща си и казва: тате, много ми се яде сладолед, много искам сладолед. Дай ми парички да си купя сладолед. И бащата му дава пари. Дава му 1 левче да отиде да си купи сладолед. И той отива и вместо сладолед си купува цигари. На думи, с заявлението си, с изявата на това, което желае, то казва, че много иска нещо, но на практика с делата си то показва, че това не е така. И така, в тази схема, която вие добре познавате и ако не сте запознати с нея, може да прочетете съотното училищните уроци или в книги, например книгата Великата борба, за да научите нещо повече за нея, но тя показва, че от 1844 година, според библейското пророчество на пророк Данаил, в небесното светилище е започнал изследователен съд. Той разглежда живот, делата и греховете на хората. Когато съдът разгледа делото на някой човек, в него се вижда дали е приел заслугите на Христос. Дали е приел Христос да понесе наказанието за греха вместо него. Когато съдът приключи, греховете ще бъдат заличени от книгите. Ако човек е приел Христос, той няма да бъде наказан за греховете си.
Ако човекът не е приел Христос, ще понесе наказанието за греховете си. И така, от 1844 до днес ние живеем в така наречения Велик ден на умилостивението. Изследователният съд, който ще сложи край на греха, когато завърши. Кои грехове ще понесе Сатана? Това е един много интересен въпрос, който трябва също да разгледаме. Чии грехове ще бъдат възложени върху Сатана? За чии грехове ще бъде наказан? Може да се объркаме, особено ако не четем правилно това, което е записала Елън Уайт в книгата Великата борба. Нека да видим този цитат. Както свещеника, отнемайки греховете от светилището, ги изповядваше върху главата на козела за отпущане, така и Христос ще положи всички тези грехове върху Сатана. Забележете, инициатора и подбудителя на греха. Козелът за отпущане, който носеше греховете на Израил, се изпъждаше в необитаема земя. Според Левит 16 глава 22 стих. Така и Сатана, носейки вината за всички грехове, към които е подбудил Божия народ, ще бъде затворен на земята за 1000 години. А земята ще бъде пуста, без жители, накрая ще бъде наказан за греха в огъня, унищожаващ неправедните. Това е от книгата Великата борба, 28 глава. Изглежда, сякаш всички грехове от светилището ще бъдат възложени на Сатана. И той ще понесе наказанието за тях. Но това не е точно така. Исус е понесъл наказанието за греховете на праведните и тези, които ще бъдат спасени. Защо Сатана трябва да понася наказанието за същите грехове? Заплатата на греха е смърт. Исус е умрял за тези грехове. Защо Сатана трябва да умира втори път? Исус умира вместо нас. Сатана не е наш изкупител, не е наш заместник. Той не умира вместо нас. И затова ние трябва да кажем, че грехът е изключително сложно нещо, за да бъде обяснено. Той е един таинствен, необясним принцип. И това, което е важно да знаем, е, че следната схема, която ще ви покажа сега, може да ни помогне да си обясним, да си представим отчасти нещата, които се случват в небето. В небето, както вече споменахме, се водят доклади за греховете, за живота на човека. И ние знаем, Давид казва, че всичките му определени дни преди да се е родил, са записани в Божията книга. Давид казва тези думи. Така в небесното светилище се водят различни регистри. Ако трябваше да пишем днес, щяхме да кажем, отвориха се файловете, отвориха се папките. Нали? Натисна се клавиша на клавиатурата и там се отвориха папките. Но в миналото се е използвало книги и затова текста от пророчеството ни казва, че книгите се отвориха. И Библията използва това понятие. Така, всъщност, даден човек, ако извърши грях, например грехът на убийството, той извършва едно действие, което отнема човешки живот. Кой обаче е източника на това действие? Кой е подбудителя и източника на всяко убийство и всеки грях? Исус ясно казва, че Сатана е баща на лъжата, че той е човекоубиец. Тоест, Сатана, бащата на греха, е подбудителят на греха убийство, което се извършва от някой човек или на всеки друг грях в нашия живот. Така че във всяко убийство, във всеки грях участва и човекът, участва и Сатана. И всичко това се регистрира в небесните книги, в небесните регистри. Какво става, когато един човек приеме и повярва в Христос и приеме това, което Христос е извършил, за да го спаси?
Грехът му е опростен заради Исус Христос. И в денят на умилостивението и следователния съд, този грях ще бъде заличен от кръвта на Христос и от жертвата на Исус. Христос е понесъл наказанието за този грях. Но грехът убийство включва не само действията и делата на човека, но и онова подбудителство на Сатана. За да бъде заличен този грях, той трябва да получи своето наказание. Заплатата на греха е смърт. Сатана ще бъде наказан всъщност за своя дял от греха убийство. Ние знаем в земните съдилища, понякога залавят убиеца, но разследващите органи разбират, че всъщност той е само изпълнителят. Отзад има един, който е подбудителят, който е поръчал това убийство. И той понася наказание, наравно дори много често по-тежко наказание от самия убиец. Сатана ще бъде наказан за своя дял от греха убийство. Но и още нещо, много интересно. Сатана казва истината, когато ни обвинява, че сме съгрешили. Но когато ние приемем опрощението чрез делото на Христос, а в същото време Сатана продължава да ни обвинява, че ние не принадлежим на Бога, тогава всъщност той лъже. Той клевети, мами. Той се превръща и според това, което е записано и дадено като принцип в Библията, в един зъл лъжесвидетел, който иска да ни унищожи със своите лъжи. Библията, този закон в Стария завет, Второзаконие 19 глава, е записано какво трябва да се направи с този лъжлив свидетел, с този лъжесвидетел. Нека да прочетем текста. Второзаконие 19 глава, 16 стих до 19. Ако се подигне неправеден свидетел против човека да свидетелства против него за беззаконие, тогава и двамата, между които е спорът, да застанат пред Господа, пред свещениците и съдиите, които съдят в онова време, и съдиите да изпитат подробно, и ето ако свидетелят е лъжесвидетел и свидетелства лъжливо против брата си, тогава да му сторите онова, което е намислил да стори на брат си, така да отмахне злото и сред себе си. Тоест, този текст ни показва, че Сатана ще получи наказанието, което той изисква да получат онези, които той обвинява и които той клевети. Сатана ме обвинява и независимо дали ще бъда спасен или изгубен, той ще продължава да ме обвинява и да ме клевети. Ако отхвърля обаче спасението на Исус, Сатана вече не е лъжесвидетел. Той говори истината. Ако съм спасен обаче, ако съм приел заслугите на Исус, той ще бъде наказан за лъжесвидетелството си. Защото това, което твърди, вече не е вярно. Или, както в Откровението, ясно се казва, че се свали клеветника на нашите брати, който ги клевети денем и нощем. Колкото повече хора са спасени, толкова повече наказания за лъжесвидетелство ще понесе Сатана. Колкото повече хора бъдат загубени, толкова по-малко наказание ще получи Сатана, защото обвиненията му ще бъдат верни. Затова не е чудно, че всъщност Сатана, както ни описва Библията, е разярен и обикаля, търсейки кого да погълне, опитвайки се да погуби колкото може повече хора, за да получи колкото може по-малко наказание. И така, заключение. Справедлив ли е Бог? Деня на умилостивението, следователният съд ясно ще разкрие, категорично ще разкрие Божията справедливост. Не само това, но в този съд всеки, който се е доверил с живота си на Исус за своето спасение, ще получи пълно оправдание. Христос е понесъл наказанието за греховете на всеки един. Така че ти си се доверил на Христос за своя живот. Ти
желаеш да бъдеш умит от греховете и не само символично чрез кръщението потапена във вода, но и чрез кръвта на Исус, който може да умие всеки грях, както ни казва Библията. Той е понесъл наказанието за нашите грехове. Той ще ни очисти напълно от тях и ще ги заличи от небесните книги. Ние живеем всъщност от 1844 година до днес в един велик ден на умилостивението, в един велик изследователен съд. И трябва да се радваме и да благодарим на Бога, че прави всичко необходимо за нашето спасение. Да бъде вечна слава на Неговото име. И дано всички ние бъдем между онези, които ще наследят вечността, които са приели заслугите на Исус и чието грехове са опростени, очистени напълно и завинаги. Бог да ни благослови за това. Амин.